Господи, слава да бъде винаги. Отново на вечерна молитва да се срещнем с теб, да се срещнем помежду си, да се срещнем, защото вярваме, че сме святити на едно Христово тяло, Христовата църква. Помогни ни, Господи, да отстоим до край. Виждаме, че налетат голями изпитания в цялата Вселена. И те молим, помогни ни да избегнем все, що има да дойде в тази планета и да опазим вярата. И за да бъдем с теб, Господи, и с Твоите свети и Твоите свети ангели. Помилвай ни сега и благослови ни между нас, бъди. И утеши ни, първо ни прости, каквото съгрешихме с думи, мисли, дела, волно и неволно. Молиме се също така, да ни подкрепиш, да ни утешиш, да ни насърчиш, да ни изцериш, Господи, ние сме дошли тук, молиме се и за тази сестра, Цветанка, която е с инфаркт и е вярваща. Ние те молиме тази наша сестра да укрепи сърцето и да изцериш мощни силни си, да изцериш. А сега се поминава през това изпитание, помогни му да повярва, Господи, той има проблем с сърцето, днес ги изписва и помогни му да се замисли за смисъл на човешкия живот, да се опомни и да извика към тебе, за да бъде изцелен и той и съпругата му. Амин. Молиме те да минеш от глава на глава, от сърце на сърце, да ни помилваш, да ни благословиш, да ни изцелиш. И също те молиме за нашите роднини, нашите родственици. Помилвай ги, благослови ги, Господи, привичай ги към себе си и спасявай ги. Амин. Молиме те за мир в България. Алилуя. Мир в Украина, мир в Русия, вразуми ги ти, оправи ти, Господи, да не се избиват деца, да не се старци, жени, мъже. Молим се за мир в Израел, молим се за мир в Ерусалим. Милост, Господи, ти си князът на мира и затова викаме към тебе за мир в домовете ни и мир в църквите ни. Въпреки всичко виждаме, че настават разцепления и ти ги допускаш, за да може да отделиш козите от овците. Молиме те, Господи, за ни. Помогнеш да се утвърдим във вярата, да застанем на камерата Христос, на Божието Слово, за да не се угъваме, защото само ние, които устоят в изпитанията, и минат през тези изпитания, ще могат да влезнат в Твоето небесно царство. Амин. Ние те молиме за слабите, за немощните, за болните, за ония, които са в потеснение, които са по болничите лъйба. Молиме те, Господи, за пастирите, за свещениците, да не се отклоняват нито налево, нито надясно. Молиме ти за нашите управници, вразумявай ги, мъдрост им давай, да навиш неразумни постъпки, да предизвикат, Господи, зло върху страната ни. Молиме ти, на тебе разчитаме, Господи на силите, ти си мощен да ни опазиш от всякакво зло, да ни опазиш от война, да ни опазиш от земетресения, да ни опазиш от бури, урагани. Молиме те, Боже, помилвай ни, благослови ни, бъди между нас, Душе Святи, и ръководи това събрание. Поклон на святото ти име. Амин, амин, амин. Този мъж, който има проблеми със сърцето, една линейка. Ще има помощ. А за разделението овци от кози, двама мъже се дуалират. Ще има помощ. Бърза помощ за този мъжа на Цветанка. За тези, които се разделят овци от кози, двама мъже се дуалират. Не взимайте страна на двамата мъже, дето се дуалират. Това ще внимавайте, защото
Защото ви казвам, че хората обаждат ми се по телефона и гърмат, и плюят, и не знаят сестри. Сестри от Божия църква, не знам коя църква, и не знаят какво говорят. И си загубят душите. И си загубят душите. Зеленски е евреин, той е нацист, той е такъв, бе. Не се занимавайте с тези работи. Бил обратен, и викам ти, спали с него, знаеш ли, че е обратен? Знаеш ли? Не знаят, не знаят какво, не знаят какво говорят ти. Защо това е дух, това тия двата, дето се дуалират е духа на Антихриста и Святия Дух в момента. И хората по църквите гледат телевизия, надъхват се, настройват се, ходят, слушат едни други, но това е духа на Антихриста. Не може християнин да се радва, че загиват деца, жени и старци. Не може християнин да се радва. И да оправдава. И да оправдава. И не може да вземе страна и сега да казвам, това сега трябва да го обесим, може да го обесим. Но явно е, че Бог не одобрява войната. Моля ви се, християни, внимавайте. Така им, те така заслужават, те са анархисти, те са на Махно там. На Махно в България няма ли монархисти? Нямаше ли България? Бъде? И сега България да я заличат, защото имало монархисти в България. И специалисти са само сестри. Мъж не ми се обажда да ми каже нещо за политиката. Сестрите, обажда се и почват. Еми, и като ги срежайте, еми, щом ти дотегаме, добре, няма да ти се обажда. Ама искат да те образоват политически. Искат да ме образоват политически, да. Сега трябва да така и така, да застана на страната на... На войната. Да стане на страната и да кажа, ми хубаво, нека там Украина да е запалата, изгорят и да се оправят. Няма да се оправят. Добре, това просто ви предупреждавам. Моля ви се, по въпроса за войната не ме занимавайте. Гледайте си там телевизия ли, кой, кого слушате, кого учите. Но това, което ние трябва да говорим е, мир ви оставам. Моя мир ви давам. Мир. Това е донесъл Господ, не е донесъл войни на земята. Но въпреки това ще има разцепление. Аз го имам това, казах ви го много отдавна, преди 3 години, 4 години. Започва отделянето на козите от овците. Как става отделянето? Е сега. Сега става, когато вие виждате нещо, че е престъпление и вие го одобрявате. И вие казвате, да, така ми се пада, така ми се пада. И тогава Господ и на теб така ще ти се пада. Така ще ти се пада. Нали? Също така в събота някои хора са недоволни, нали, от това, което говорим. Може би ще трябва да ги питам аз тия хора, защото нали говорих за кръщение, за водното кръщение. Кръстете се, бе, хора, бе. Кръстете си децата, бе. Времената са много опасни. Абе, кръстете се, бе. Вярвате ли, че Исус е Син Божи? Вярваме. Вярвате ли, че е роден от Дева Мария и Святия Дух? Вярваме. Вярвате ли, че е възкрес? Вярваме. Ами, защо не се кръстите? Еми, може и без водно кръщение. Защо може? Бог е пратил сина си, за да сключи завет с Бога, да сключим договор с Бога. Тоя мирен договор го подценяват много, но ние видяхме резултат. Които го подцениха си заминават. А които, нали, хора, извършили страшни грехове, гнусни грехове, приеха го, отрекоха се и са живи. И сега живеят. Господ дава шанс на хора. И слават Бога. Дава шанс. Една песен, която Панчо е убита, обича е 564. Аз съм доволен. Да. Нали, Панчо? Да, и 563 също. Аз съм доволен, че тук нямам хижа, не се надявам на златото лей.
О, душо
Божието Слово. Божието Слово. Къде се намира? Минава пред Божия храм. Амин. На богослужение. Кажете едно петно. 570. Сърце не дей търгува, Исус е твой баща. Къде пише? Втория куплет. Втория куплет.
Грижи, те наричат и мъка ти. Оригинала е, но товарът тежък, не дей отхвърля ти. Не дей отхвърля ти. Кръста ли е? А? Сега. Тук е за друго. Има нужда от обяснение. Трябва да. Защото едно е отхвърлянето на тежестите и трудностите, друго е... Тук става въпрос за изпитанията, които минаваме. Тежестите, пред които минава християнина. Сега, пратил ми на мен един брат пастир, Бог да го помилва, че християнина не трябва да приема никакви тежести, никакви скърби, никакви изпитания, нищо. Обаче, в самата молитва Отче наш казва, не ни въвеждай в изкушение. Значи и никакви изкушения. Няма изкушения, Бог е любов, Бог. Бог е любов, обаче. Питам ви вас сега. Може ли вие без да сте се качвали на мотор или автомобил и без да сте се научили да карате или на самолет, давате един самолет, качва се и айде първо и заминава. Ми не може. Ми трябва да се научиш. Трябва да минеш през изпит. Минаваме за елементарни. Може ли направо отиваш в университет и казваш, че искам диплома за доктор по не знам какво си. Ще ти дадат ли по? Не. Но няма да ти дадат. Това ти е пропаница, така ги говорят. Не се притеснявайте, няма проблеми. Бог е дал на църквата всичко, всичко. Само взима, ставаш, просперираш и вървиш напред. Не е така. Трябва да минеш през изпитание. И това, което говори там за блажени нишите, блажени кротките, блажени страдащите. Защо? Защото минава през изпитания. Господ ни изпитва. И затова ние, той е товар, който тук е записано в тази книга, са точно това. Изпитанията, проблемите, срещите, гоненията. Нали? Ние не искаме никога. Ми, щом не искаш, много лесно покланяш се на дявола и имаш пари, богатства, слава и така нататък. Ако Исус мина през тия изпитания и ние ще минем. Не е верно това. Пратил ми е там някакъв брат пастир, 5-6 такива да ги чета, аз не мога 5-6 книги, нали, да се казвам мнение. Още от първата, християните не трябва да имат никакви изпитания, никакви проблеми, никакви... Къде го пише така? Така ли? Никакви проблеми не трябва да имат. Напротив, тия проблеми ни доближават до Бога. Не трябва да имат никакви изпитания, никакви премеждия, нищо, всичко да е мед и масло. Това е противно на Словото. А? Противно е на Словото този. Ама противно е, разбирате. Противно е, минаваме през изпитания, през премеждия, през... И какво да си каза? Като почнах го чета, направо го драскам, защото не е верно. Така им се иска на тия хора. И на мен ми се иска така. Никакви болести, никакви страдания, никакви скърби, никакви... А не може, защото ето тук, като погледнем всички, всеки един от нас е минал през някакви скърби, през някакви изпитания. През нещо е минал, за да може Господ да го привлече към себе си. Ако всичко ни е наред, ако всичко ни е наред, нали, той дава мило и драго, дявола, дава мило и драго, нали, ще ти дам пари, ще ти дам това, ще ти дам онова, само сключи мир с мене. Ще те опазна дори от войната, не знам дали тече ли един германец е направил такъв сатанист, нали, там е имало. Не знам дали знаете, но Хитлер е имал цяла армия от окултисти, които са му помагали. Един австрийски голем такъв магьосник, един швейцарски магьосник, докарал ги от Тибет такива магьосници да му помагат. И един от тия германци, който е бил сатанист, е казал: Сатана, сключвам договор с тебе, душата ти дам, но моята къща да не бъде докосна. И в този град всички, целият град е разрушен, неговата къща стои. Неговата къща стои. И когато този човек е повярвал, това го чете го, некъде, не знам, може би брат Кръзбов, никъде. Когато той е повярвал,
и разбрал, че си е продал душата на дявол. И е започнал да се моли и викал към Бога: Господи, отричам се от думите си, моля ти се, приеми ме, идвам при тебе, пораси ме с твоята кръв. И изведнъж къщата му взрива се къща. Може ли дявол да му пази към? Може. Може да ти даде пари? Ма може, разбира. Може да ти даде слава? Ми може, ми ти да... Бисал си там какви веха, но изключват много издявани. За цел свет да ги знае, да ги направи известни. Ей, като станат известни, какво ще стане? И наричаха богове. И после се самоубият един след друг. И какво? Така че тук става въпрос за този товар на изпитания, на, където минаваме през трудности, през изпитания, да не го отвърнем този товар. Нали, да казваме: Господи, благодаря ти за всичко, защото това, което идва като товар, като гонение, като преследване, като изпитание, това ни утвърждава във вярата. И тогава тия, които са минали през изпитание, те стават железни, както някакъв брат там в Бургас, Димчо знае, във Варна ли, е видял, имало видение, нали? Това брат, че само една малка хора от хората са железни, уния са сламени. А пък аз имах видение, че около 20 души са железни, останалите са дървени. Дървени и сламени. Такива сухи дървета. На огромен площад пред гарата. И пищат и викат: помогни ни! Аз викам: не мога да ви помогна. Защо са дървени? Защо са сухи дървета? Ами защото не минават през изпитанията, не се държат здраво на Божието Слово. Не се държат слово на Слово. И така може, и така може. Не може и така, и така. Не може. Може само така, както Бог е казал. Как и като прочитам от послание към евреите, 12 глава. Не сте се съпротивили още до кръв борбата си против греха и сте забравили увещанието, което ни съветва като синове. Сине мой, не презирай наказанието на Господа и не отслабвай, когато те изобличава Той, защото Господ наказва този, когото люби и бие всеки син, когото приема. Ако търпите наказание, Бог постъпва с вас като с синове, защото кой е този син, когото баща му е наказал? Но ако сте без наказание, в което всички участват, тогава сте незаконородени деца, а не синове. Да. Нито едно наказание не изглежда да е за... Тук е за наказание се говори, но всяко изпитание е все пак свързано и с... Ето, дори не изглежда да е за радост, а за скръп. Но после донася мирния плод на правдата на тези, които са били обучавани чрез него. Затова укрепете немощните ръце и отслабналите колена и направете си направете за краката си прави пътища. И така. Ами ние за това препоръчваме да се чете житията на светиите, защото там виждаме през колко изпитания и какви тежести са минали светиите. И не са ги отхвърлили. Напротив, стремели си се някой към тях. Да минат през тези изпитания. Първите християни. Сега такова учение идва, главно от Запад идва, дето Куличев каза, от Запад идват лъжливи учения, от Исток лъжливи религии. Лъжливи религии. Идват лъжливи учения. Нали, не се притеснявайте, вие християните трябва да бъдете, ако сте бедни, ако сте болни, вие не сте истински християни, вие трябва да бъдете здрави и трябва да бъдете и богати. Богати, богати. Много. Това е Америка. Американските проповедници трябва да бъдете богати. И сега, за съжаление, преди малко слушах един американски проповедник там и каза: вярвайте, вика, ама оставете си някакъв процент колебание за вяра. За какво ми е този процент? Вярвай, ама колебание. А това проповядва и говори света, светската мъдрост. Вярвай, но съвършено уверен не дай да бъдеш. Това говорят, нали, светската мъдрост говорите. А Христос какво? Вярвай, от сърце вярвай.
като погледна на това, говорихме, нали, очуди се на вярата му. Като погледна вярата на тия, които свалиха от покрива, какво е това? Те колко вярваха? Вярваха, ама да си остават 1%, нали, нема процент тука. Или вярваш или не вярваш? Или вярваш или не вярваш? Какво? Като виде вярата, каза на паралитика, синко, прощават ти се греховете. Като виде техната вяра, не неговата. Техната, дето го донесе. Така че няма такива проценти и няма такива... Ами остави си, вика, 1% така съмнение. Защо ти е това съмнение? Апостол Яков каза, който се съмнява е като морска вълна. Ами, тия проповедници, големи, нали, ръкомаха, оратори и каже нещо и с това нещо се съмнение в душите на хората. Все е съмнение в душите на хората. И така, така че това е правило тук. Не отвърли товара, в смисъл такъв това товар, изпитанията, през които мина гоненията, преследванията, не ги изсвърли. И как ще ги отвърлиш? Много лесно. Като те подгонат от държавна сигурност, както беше на времето и ти казват, няма да те притесняваме, няма да те гонаме, тук е само един подпис, нали? Нали? И като твоиш подписа, ставаш си сътрудник. И не се притеснявай. Молиш се, пей си, ходи си на църква, но почва да те дърпат. Почва да те дърпат. И на времето Ангел Дино се оплакал на Русино. Абе, дърпат ме, дърпат ме. Русино каза, знаеш ли защо те дърпат? Защо мен не ме дърпат? Защото си дал пръстчето, сложил си палеца там, отпечатал си се палеца и сега хоп, фанали са те и те дърпат. Разписал си, затова те дърпат. А какво трябва да направим? Няма да се разписа. Ще те уволним, уволнете ме. Ще те интернираме, интернирайте ме. Е, това са трудности, това са изпитанията. Това е в една насока, нали? А в друга насока може дявола да иска, нали? Да ни изисква, да ни изпита. Защо? Тия изпитания, това било за Стария Завет. Защо за Стария Завет? Защото там има едно изпитание на Йов. Нали? Имаше едно изпитание на Йов. Еми защо? Защо допусна дявола там да го изпитва? Допусна го. Допусна, излезна ли че си от? Излезна. Макар че каза, слагам ръката на устата си. Нали, и тук затова трябва да говорим, че много... Повтарали сме много пъти, колко души се спасиха по време на потопа. Един и около него синовете и дъщерите. И снахите. И жена. Содом и Гомор. Един. Покрай него жена му и дъщерите. Обаче жена му се обърна назад. И стана на сол. Но спасиха се от тия земни, земни бедствия. Бог ще ни избави. Ние уповаваме на всичко. Той от всичко ще ни избави, когато на Него уповаваме. И така се утвърждаваме във вярата и се научаваме да уповаваме на Него. Нали? Не на земните работи. Не сега. Тук става въпрос и за... Не, внимавай какво говориш, някои там ми се обадиха, да не ни обвинят нас, че ето, вие сте против медицината. Ние не сме против медицината. Но ние говориме първо при Бога, а после медицина. Първо при Бога. Тогава медицината помага. Но ако ти отвърлиш Бога и разчиташ един професор, един много добър професор, не знам какъв професор, този професор е плът и кръв. И този професор ще дойде време и той боледува. И той боледува и не може да се оправи. Но когато уповаваш на Бога, ще се намери и добрия лекар. Той ще ти доведе и лекаря, който да ти каже какво да направиш. И каква билка да изпиеш и какво да кажеш. Но когато уповаваш на билката, нали, длъжен съм да го повторя, защото
пред операта, точно пред операта, той ми казва, той върви малко пред мен, обърна се и ми каза. Врабча. Има една улица и казва, в последно време медицинските групи на окултистите и на дановистите ще бъдат употребени от черния Карл. И аз казвам, Господи, кой е този черен Карл? А той казва, дяволът. Медицинските групи на окултисти и на дановисти ще бъдат употребявани от дявола с билки, с масажи, с не знам какви други, нали, такива лечения, но да бъдат отклонени хората от Господ Исус Христос. Ние не сме против билките, защото нито Дънов, нито окултистите са създали лечебните свойства на билките. Бог е създал и той казва, не, неразумен човек ще отхвърли леченията, нали, с билки и така нататък. А разумен човек няма да ги пренебрегне. А Бог е дал лечебни свойства на тревите, на билките. Той им е дал лечебните. И понекога има и царение, нали, от една някаква елементарна билка. И човека може да получи и царение. Но кога? Когато Бог му го посочи. Моя баща дълго време не можеше да спи, беше болен на нощ, втора нощ. И аз се моля, Господи, дай сън на баща ми. И той ми показва едно растение. Некои, Господи, не знам какво е това, не го познавам, какво е това растение. И като излезнах на другия ден в градината, виждам, това е касис. Нарезах му шумки и клечки от касис, поварих му малко отвара, той пина и вика, абе, боклук е. Обаче заспа и като заспа, целия този на другия ден се събуди. Значи не е боклук. Ама аз след това за него стана така, нали? Ето го, растение. С вяра го направих. Сега ако някой става от песъния и почне да си реже такива листа от касис, може да стане, може и да не стане. Не знам. Но ето има неща, които ние може да послушаме и може да получим. Или изцелени, подобрени и така нататък. Не отхвърляме медицината, но казваме първо при Бога. Господи, моля ти се, прости греховете, изцели духа, душата и тялото. И тогава, и тогава Господ помага. Но аз не вярвах, например, в катържията Валю дойде с подута буза тук, боли го зъб. Вика, идвам да се помолиш, Бог да ми цери забаве. Махи до тук, викам, има забавен карене, се занимавай сега, се занимавай Бога с твоя зъб. Абе, чуваш ли ме, ходих при забавен карене, един, двама, трима, и казват, нищо нема, снимка ми първиха, нищо ти нема, а ме боли. И тук ми е оттекал венеца и така нататък. Добре, айде се помолим. Помолихме си, той си отиде и свободен на другия ден. Брат Петре, забави ми на, всичко изчезва. Значи Бог ме хубава и зъби. Ама аз не вярвах, че Бог ще му изцери зъба. Ама е така да, нали, да се помоля, за да се отърводи. Но пак казвам, болите зъба, ще отидеш на зъболекар. Естествено, ще го, там ще го поправят, ще го чистят. Ако трябва, ще му сложат коронка отгоре, за да не те боли, да не те... И така, да пеем ли още? Има ли желание? Ами, студено ли ви? Ако ви е студено, да репетираме за Царство Божие. Да репетираме за Царство Божие, където трябва да се пее. А, където трябва да се пее. Там ще има песни,
Там да, съгласен съм. Там няма да има товари, няма да има да носиме товари. Но хората имат различни товари. Сега, ако ще пеем, кажете една песен. 5-6-3. Щом пътя пред тебе се вие пагла, завей и нагоре тръгни. Исуса му стави най-светла следа и каза след мене върви. Запей, тръгни, алилуя, амин. Запей, алилуя, амин. Не гледай надолу на тая земя, а я вече стигнеш върха. Дори върхове да те следва така, напред ти върви, не се бой. Защото със силна могъща ръка пред тебе застанал е той. Запей, тръгни, алилуя, амин. Запей, алилуя, амин. Не гледай надолу на тая земя и вярвай, ще стигнеш върха. Пътя в затвора дори да върви, за вярата ти се хвани. Спомни си за Павел и силата образ, как Бог беше за всеки час. Запей, тръгни, алилуя, амин. Запей, алилуя, амин. Чудна радост, Господа.
Прости, сотвори, светлина ме озари, чудна светлина ме озари. Своята кръв за мен проля, утешаваш буря зла, нежно утешаваш буря зла. Защото те си правят лицата мрачни, за да се покажат пред човеците, че постят. Истина ви казвам, те получават своята награда. А ти, кога постиш, помази главата си и уми лицето си, за да се покажеш, че постиш не пред човеците, но пред твой отец, който е на тайно. И твой отец, който вижда в скришно, ще ти въздаде наяве. Не си събирайте съкровища на земята, дето ги яде, молец и ръзда, и дето крадци подкопават и крадат, но събирайте си съкровища на небето, дето ни молец, ни ръзда ги яде, и дето крадци не подкопават и не крадат, защото дето е съкровището ви, там ще бъде и сърцето ви. Светило на телото окото, затова ако твоето око бъде чисто и цялото твое тяло ще бъде светло. Ако пък твоето око бъде лукаво, цялото твое тяло ще бъде тъмно. И тъй, ако светлината, що е в тебе, е тъмнина, то колко ли голяма ще е тъмнината? Никой не може да слугува на двама господари, защото или единия ще намрази, а другия ще обикне, или към единия ще се превърже, а другия ще презре. Не можете да служите на Бога и на мамона. Затова казвам ви, не се грижете за душата си какво ще ядете и да пиете, ни за тялото си какво да облечете. Душата не струва ли повече от храната и тялото, от облеклото? Погледнете птиците небесни, че не сеят, нито жънат, нито житници събират, и вашият Отец небесен ги храни. Не сте ли вие много по-ценни от тях? Пъй кой от вас със своята грижа може да придаде на ръста си един лакът? Защо се грижите из облеклото? Зрете се в полските кринове, как растат, не се трудят, нито предат. А казвам ви, нито Соломон, че нито Соломон във всичката си слава не се облакал тъй, както всеки един от тях. И ако полската трева, която днес е има, утре е хвърлят в пещ, Бог тъй облича, колко повече вас, маловерци, и тъй, не се грижете и не думайте какво да ядем, или какво да пием, или какво да облечем. Защото всичко това търсят етичниците, и защото
Вашият небесен Отец знае, че имате нужда от всичко това, но първо търсете Царството на Бога и Неговата правда и всичко това ще ви се придаде. И тъй не се грижете за утре, защото утрешния ден сам ще се грижи за своето. Доста е на всеки ден злобата му. Амин. Амин. Ако не простите на човеците съгрешенията им, защото ако простите на човеците съгрешенията им, и вам ще прости небесния ви Отец. Ако ни не съгрешите на човеците съгрешенията им, и вашия Отец няма да прости съгрешенията. Вече говорихме в събота по този въпрос и трябва да си даваме сметка, когато застанем на молитва, дали сме простили на хората. И нали, по тая причина някой проповядва по-добре да не се молим с молитвата община, а направо да искаме, Господи, дай това, дай онова. Защото като кажеме и простим прегрешенията, както и ние при, на нашите длъжници, а не сме съгрешени, това е сигурно доказателство, че няма да ни прости. Няма да ни прости, защото ние сами себе си осъждаме. Ние сами със самата тая молитва, като не прощаваме и на нас, то сами казваме, че няма да ни прости. Както и ние, както и ние. Ние прощаваме или не прощаваме? Ми и Бог не прощава. И Бог не прощава. Ако ли не простите на човечеството съгрешенията им, и вашия Отец няма да прости съгрешенията. Ама те не заслужават. Ами заслужават, ама пак трябва да им простиш. А ти заслужаваш, аз заслужавам ли Господ да ни прости? Нали? Знаете, някой от вас може, нали, там го казах на събота, нали, на Наполеон, неговия ординарец заспал на пот и той го осъжда на смърт и майка му идва и вика: милост, милост Наполеоне, милост император, твоя син не заслужава милост. И тя пита: ама милостта заслужава ли се? Милостта заслужава ли се? Той казва: за тая дума освободете сини. Ние имаме незаслужена милост. Получаваме от Бога незаслужена милост. Не се опитвайте, ма Господи, аз заслужавам да ме помилвам. Нема да стане. И по-натам, когато постите, не правете лицата си намъщени. Нито казвайте, днеска съм в пост, утре съм в пост, аз съм 3 дена пост или 4 дена пост. Много пъти ми се е случило, някой брат дойди, слава на Бога, брат Петре, днеска съм 3 ден в пост. Викам, изгорете пост, защото се похвалите. И трябваше да ми казва, вече. И трябваше да ми казва. А помажи лицето си, бъди усмихнат пред хората, когато си пост. Е, никой да не знае. А Бог знае, че си в пост. Той знае. Той знае, че прави някакъв подвиг заради Бога. И не си събирайте съкровища на земята, дето ги яде, молит и ръжда. И дето кръси подкопавате трудата. Защото виждате какво става. Идва полиция и тършува и търси. Тя някой може да е казал на полицията, че дома нали, има... имаше един заместник министър на времето по комунистическо време, 72-а година, където му направих обик и намериха две кюлчета с злато. Живко Попов. А? Живко Попов. Живко Попов. Не го знам кой е бил, но той казва: ами вие сте си, вие сте ми ги служили там, бе. Откъде аз имам кюлчета с злато в апартамент? Вие лупен ме мислите, че аз ако имам злато, ще ми тура в апартамента кюлчета. Е, що? Не, твоя ние го прибираме от полицията и го прибрахме. Що не е твой? Става наше, викате. Става наше. Не си събирайте. И затова и при мене беха направили бербат апартамента. Извадили всичко от гардероба, от горните. Всички дрехи, костюми,
Ама всичко е така натрупано и са ровили целият апартамент. Какво търсите, бе? Злато. Ми няма злато. Няма. И се предадох. Аз ви казах в събота ли на ден беше. Като ги извиках полицайите и те в коридора, има ли нещо в отхраната? Викам, нищо няма. Даже в портофела имаше някакви там за 30 лева, те си стоят. Нищо не е взето. Само викам, ми липсва шофьорската книжка, така казах и той. А, твоята шофьорска книжка, там в кола до прозоря. Къде знае той? Той не е, нали, близо на вратата и знае къде ми е шофьорската книжка. Значи те са робили. И се разкриха. Има видимост. Той има видимост там, там в кола на прозореца ви. Там долу, и тя беше там, на земята. Те са парляли там, ровили всички шкафчета. Беха извадени, изсипани. Ами, кажете, какво търсите ви хора? Като престъпници. Но има такива, събират и затова не трупайте и не слагайте кюлчета с злато. И такова кубърчета с пари дома, защото може да ги откранат. Събирайте съкровища на месата. Каквото дадете, каквото помогнете, това остава горе. Там никой не може да го открадне. Защото дето е съкровището ви, там ще бъде и сърцето ви. Дали един брат разказваше, вика имам голямо куче на плана. Цяло градината. И му давах, вика едно голямо парче висок. И той яде малко, капна. Ама остави се на копа млако и отиде, вика, до оградна, рови, рови, рови. И направи една дупка, сложи го там и го зарови. Вика, отиде на другия край на градина. И легна там на припек. И по едно време една кошка отиде, вика, там и почна да рови. Дето си е заровил той. И той оттам, като се дигна, като е подгони кокошката. Режи, вика, и се препия, а къла на кучето е там в кокала. Така сме и ние някой път, къде ни е сърцето, в кокала. Светило на тялото е окото. Затова, ако твоето око бъде чисто и цялото твое тяло ще бъде чисто, много е важно с какво око гледаме. Гледаме на хората, гледаме на богатствата, гледаме на това, което е около нас. И по-надолу, нали, ни предупреждава да не се грижим, да не трупаме, защото ще имаме проблеми, като имаме много и като трупаме много. Никой не може да служи на двама господари. Защото или единия ще намрази, а другия ще обикне, или към единия ще се превед, другия ще превед. Не можете да стоите на Бога и на мамона, на богатството. Не можете, братя, много богослови, които рекламирате просперитета. Не може или просперитет, или Бог. Или просперитета, или Бог. Не, че богатството е нещо лошо. Може да получиш богатство по наследство, може да получиш богатство, нали, в работата си, но не препоръчваме на никой да печели богатство от лотария, от тото, от какви беха тия? Казина. Такива машинки от казар, примерно, от казина. Нали има казина, такива където въртат там. От казар. Брат Иван от Ярма, печели мотоциклет, но не взема мотоциклета, а взема парите. И след доста време, нали, ние с него ходехме тогава на Бачо Киро, това време беше, и той един ден ми каза, искам да ти кажа нещо. Никога през живота си не съм натрупал толкова грехове, колкото с тия пари, които ги вземах от мотоцикла. Тия пари се оказаха прокълни. Тия пари ме водеха по ресторанти, тия ме водеха където не трябва, с
с тия пари натрупах много грехове. Защо така? Защото дявола си ги изиска. Ето аз ти давам да спечелиш, ама ти трябва, нали, да вървиш тук с мене. Където аз ти кажа, там да ги харчиш. Оказството да мамона. Не можете да служите на Бога и на мамона. Това го казва Господ Исус Христос. Да, ама ние в Америка ето имаме милиардери и милионери и те служат на Бога и проповядват, не знам. Аз вярвам на това, което Господ казва. Не можете да служите на Бога и на мамона. Еди Форд е бил християнин. Имал е заводи, вие знаете Форд, заводите и автомобилите Форд. Но и той минава през изпитание. Неговите врагове там палат заводите, изгарят ги. Изгарят му заводите. И журналистите идват при него и го питат. Господин Форд, какво мислите за заводите? А той казал, за кои са заводи става дума? А как за кои бе? Ами, за тия дето ги изборих. А, за тях отдавна нищо не мисля. Аз сега мисля за нови заводи. Как да построя нови заводи. Разбирате ли? Ето това човек е бил богат. Имал е много заводи. Имал е по-късно. Не знам дали знаете, но неговите заводи може би натежаха във Втората световна война. Заводите на Форд произвеждаха американските изтребители, бомбардировачи и благодарение на техните изтребители, бомбардировачи наделя, нали, везните във войната. Руската армия беше въоръжена с американски изтребители. И на такива американски изтребители са воювали така героите на Съветския съюз по Кришкин и други неки. И така че Господ управлява Вселената. Важното е да не се залепи мамона на сърцето ти или както казва майка Тереза, Сатана, връзва хората с една дума. Още. Тая дума е още. Още печелиш милион. Още 10 милион. Още 100 милион. Още милиард. Още. И така, но там, от това още. Ама в дворците на Путин във Франция сега има украински бежанци. В дворците на бившата жена на Путин и на дъщеря му във Франция сега има украински бежанци. А, има украински, те са ги могли. Да, бежанци отишли са там във Франция. Ема, в Италия не са ги преведени. Там са синовете, но в Италия той ги е скрил. И аз знам, че синовете на Путин са в Италия, а враговете не знаят. Няма никой. А, не ги защитират. Па и кой от вас със своята грижа може да предаде на ръста си един лакът? Не се грижете на какво ще ядете, какво ще пиете. Не се грижете. Птиците небесни нито сеят, нито жънат. Но от друга страна Словото Божие казва, че какво трябва да правим? Да се трудим. Който не иска да се да работи, не трябва да иска и да яде. Всеки трябва да се труди. Като другарите беше го направили, който не работи, няма да яде. Обаче това не е правилно, защото има хора, които не могат да работят. Има, как се казва, че това момче, австралийчето, без крака и без ръце. Но той не може ни да работи, ни да ходи. Бук ли беше? Ник Букич. Той нито може да работи, нито може да
нищо да направи, но върши нещо. Той е евангелизатор. И то много добър евангелизатор. Проповядва. Проповядва момчето. И тук е грешката за тия циентолози, които и това семейство, което в Белгия не беше се ражда едно дете, не във Франция, без ръчички и родителите искат да убият една жеща и да не се мъчи. А ето, това е Бог. Нали, стана евангелизатор. Оженил се и има 4 деца. Слава Бог. Слава на Бог. И защо се грижите за облеклото? Зрете се в полските кринове, как растат, не се трудят, нито предат. И казваме, че нито Соломон във всичката си слава не се облякал тъй, както всеки един от тях. Не се бойте сега за храна и за облекло, не тичайте там, но не виждате какво става по магазин, че се избият. Бутат се, блъскат се, е хубаво, е, ще вземеш 10 бутилки в Оливия и после и ще се спасиш. Е, по-скъпи са, нали, 2 лева, сега са 4, могат да станат, сега не знам колко, не знам ли в Оливията, колко стана. Към 5 лева, без купова лев да казва. И добре, едно ще едва лева ще спестиш и какво? За служане се блъскаш там. Бургаския калпан има смъртни случаи даже. И ако полската трева, която днес е има, утре я хвърлят в пеш, Бог тъй облича колко повече вас, маловеци. И тъй не се грижете и не думайте какво да ядем, или какво да пием, или какво да облечем. Защото всичко това търсят езичниците и защото вашия Небесен Отец знае, че имате нужда от всичко това. Но първо търсете Царството на Бога и Неговата правда и всичко това ще ви се прибави. Ще ви се прибави. Амин. Когато ме заплашваха, ще те пратим в затвора 7 години, и аз им отговорих какво от това, като ме пратите в затвора. В затвора ще ми осигурите квартира, облекло, храна, топлина, ток, осветление. Всичко в затвора ми е осигурено. И ще ми карате да ходя да работя в Кремиковци. И аз сега за това работя. Аз за това работя. 200 лева заплата, като си плата консумативите, тока, парното това и храната. И това е, аз за това работя. И после там е, от квартала там е един капитан от милицията. Петре, а бе ти с какво се отопляваш? Те са мислили, че аз не отоплен. Не е отоплен. Коментирали са, какво съм отговорил. Абе викам, каквото ти се отопляваш, това е аз отоплявам. Какво се страхувате? Не се бойте. Ето Куличев отиде в затвора. 6 месеци изкара си, работи си, храниха го. И като ходеше на работа по същия начин. Нема какво да ни плашите. От нищо. Там и облекло ти осигуряват и всичко ти осигуряват. Но да ни пази Господ, нали, няма желание да ходим в затворите, но не бива да се плашим, защото Господ се грижи за всичко. И когато напусках, ами сега, ми сега вика, Петре, ти, понеже директора ми каза, ще обикараш оградата на завода като главно куче и няма да те приемем и ще ти напишем такава характеристика и Кремиковци да те приемат на работа. И аз се усмихнах и казвам, виж сега, не може да ме оплаши. Защо? Защото некой човек убие друг човек и го осъдят на 15 години затвор. И той лежи 10 години, работи, яде, спи, ходи в затвора, има си квартира, има си това и излезе в затвора. И пак живее. Аз не съм убил човек. Аз не съм убил човек, за да ме плаши. Ай да ме вкарате в затвора,
Няма нищо страшно. Един там от партийното време. Е, сега, какво ще кажа? Лима си трудовата книжка. Какво да кажа? Сега разбрах, защо Левски се е борил за свободата. Yeah. Чувствам си свободата. Нема над главата ми никой. И некои дядо го питат, дядо, как да живя до 100 години? Защо да живя до 100 години? Ще ви кажа защо. Защото през живота си нямах часовник на ръката и началник над главата. Затова докарах до 100 години. Нямам часовник, забързам, сега закъснах, утре ще закъснея. Затова и така да не се грижиме за храна, за облекло, за... защото Бог ще промисли, ще промисли, аз съм ви казвал това, знам, че не го вярват някои хора, Петър Велев разказва опасни, но когато ме отровиха и аз не можех да хода и благодаря на брат Панталей, че ме предложи, бехме на бутонец на гарата и аз се задушавах. Той е забравял сигурно. Коя година беше това? 76-та. И се задушавах там, понеже и въздух е лош, нали, на Кремиковци. И той ми казва, така, нали, здраво, а той ми казва, абе не поемай въздух така, ами издишай и какво? Издишвай, той белите дроеса на това гръмния кост сам поема. И аз така. И така стигнахме до Камарци, той ме придържа, придържи, останах аз там. Обаче ми се довяза риба. И казвам, господи, аз обичах да хода да лова риба, има риба в реката, но не мога, защото не мога да хода. Пари нямам да си купа, може ти се прати някой човек да ми донесе и яде ми се риба. И бавно надолу слизам по столите, тръгвам из градината и там в тясно, в тревата нещо мърда. Мърда тревата е така. Сива риба. И аз казах кака тревата, една риба скача в тревата. Риба скача в тревата. Това ви го казвам в Божия храм. Да. Птица е изтърпва. И сега, като казах това на нека, абе някой штъркел да е водел, вика, да гнездото е изпуснал. Ема защо па точно да е изпуснал в твоята градина? Защо не я е изпуснал в твоята градина, рибата е изпуснал в моята градина и там до стълб. Защо точно там до стълб? Божия работа. Ели някой вика си е панал риба и си я прибрал дома и някоя котка я е вземала, друга я е подгонила и я е изпуснала точно там. Да, да, да. Може да. Така да е. Ама тая риба, той ще е хванал, тя няма да е жива. Тя ще е умрела. Ема, тая риба скача. Защо? Ма за да повярват, да повярвам, да. Че три рити и век клетчета имаше там и хвостана, 12 коша, 5 хиляди, откъде се имаха тия риби? Откъде се имаха тия риби? Дали, говориме сега и за тия, нали, откъде се е взимала кръвта, как може кръвта в чашата, защото още, нали, това и Христо, който го пише там в една книга негова, нали, не е възможно, нали, Исус да е казал, това е моята кръв, защото той още не беше пострадал и кръвта му не беше изтекла. Още кръвта му не беше изтекла. А откъде ще вземе тази кръв в тази чаша, която той казва, вземете и пийте, това е моята кръв. Откъде ще се вземе? Той го прави. И, нали, за съжаление той ще отиде. Аз съм описал писмо, откъде ще се вземе, че Господ, откъде се взема кръвта на мъртвия Лазар. Лазар умря, нямаше кръв. Марта казва, мирише,
от 4 дни в гроба. Кръвта става, веднага става на лимф, на вода. И проводаха ребрата на Исус и изтече вода и кръв. И кръвта ставаше на вода. Откъде си взема? Лазаре излез вън. И артериите, вените му се напълниха с кръв. Откъде? Но той е Бог, бе, той е творец на Вселената, бе, хора. Той е Бог, творец на Вселената. Ще се вземе кръв, ще се намери всичко, то каже. И затова аз вярвам, че и пия Христовата кръв, пия Христовото тяло. И аз го усещам, когато го казвам това, усещам помазание и присъствие, когато взима и казвам, Господи, ям Твоето тяло. Господи, пия от Твоята кръв и усещам, че Господ ми изпълва със сила. Как става? Не знам. Има много работи, дето не ми знае. Да. Много работи не знае. Важното е, че Господ не знае. Ама учените знаят. Нищо не знаят и учените. Е, това не го знаят. Откъде си взема кръв в вените артериите на мъртвия Лазар? Откъде? От Бога. Не знам. Бог каза да има кръв. Да. И има кръв. Когато бабата на Светлана Александър Невски се гръщаше и казва, 24 професори казаха, че в световната медицинска практика не е царен човек от тая Бога. И аз си казвам, сестро, аз не съм доктор и не разбирам, не съм професор, но знам, че в световната медицинска практика сигурно няма такъв случай. Обаче в Господната практика има. Какво искаш да кажеш? А викам ти християнка ли си, християн? Вярваш ли? Вярваш ли? Имаш ли? Имаш ли, викам, Евангелие? Имам. Знаеш ли за възкресението на мъртвия Лазар? Знам. Знам. Има ли в световната медицинска практика някой да мирише вече, нали, умрял и световната медицинска практика да го е възкресила? Еми няма. Еми няма. Професорите са казали истина. Ама за Бога всичко е възможно. И за Бога има. Но за съжаление не опазиха това изцеление. Това момиче беше изцеление. Нали, в световната медицинска практика няма. Но нямаме тая бдителност да опасваме изцеление. И много хора получават изцеление и си загубват изцеление. Забравят. Обещали са нещо и забравят. Затова тия, които са получили изцеление, трябва да благодарят и да какво да правят? Да въздават жертва на хвала. Хвала. Каква е това? Господи, благодаря. Амин. Така, това са елементарни неща от конституцията на християните, да не се грижиме ни за млеко, ни за обувки, ни за храна, защото Бог ще се сега. Става цецка, значи и брат Павел Игнатов е предупредил хората там да се заведат, нали аз преди войната ви казах на цялото на нова година, да се заредите с малко оливия, с сухар и други неща. Ако има проблеми, да бъдете заредени малко. Пък тук Господ казва да не се зарежда. Да чакаме Господ ще помисли. Той ще ни осигури и храна, и облекло, и всичко. Но има условие. И условието е да търсим Божието царство и Неговата правда. Ако търсим Божието царство и Неговата правда, ще се много пъти, ви казвам, много пъти, когато бех болен и тук в София и в Камарци, нещо ми се дойде, нещо ми се прийде, нещо и аз съм човек. И пристига някой и ми носи точно това, което ми се е. Точно това ми носи. Така че Господ се грижи тогава,
когато търсим неговата правда. Но ако търсим правдата на този свят и се прехвърляме и се караме с това прав, он е крив, тогава очакваме този свят да ни изпълни нашите нужди, от които се нуждаем. Ще продължаваме с Матея за съденето следващия път. Не съдете, за да не бъдете съдени, макар че ние обичаме да съдиме. И като съдиме, после ни изпадаме в същото състояние. Ето това е ни види в изключение, обаче ние ако съдиме към това такъв, он и на това такъв, тогава Господ ни прикарва в същото състояние, за да бъдем осъдени ние, които съдим и друго. В абсолютно същото състояние. И ако не съдим и никого, няма да ни прикарва това, а да оставаме направения сега, той да обсъди. Но пък и друга страна, апостол Павел казва, няма никъде да знахава, вас двама разумни тук да обсъдат за това, което беше станало там, дали един пилот беше взимал жената на баща си, да бъде обсъден и да бъде обвинен и да бъде и за такива неща. Но добре е никога да не съдим, но все пак трябва да имаме мнение по един или по друг въпрос. Виждаме, че един човек краде, убива и ние казваме, еми, нека си убива, еми, нека си краде. Али друг върши и други безобразни. Ами, нека си ги върши. Какво трябва да правим? Да го изобличим. Трябва да го изобличим. Ама как? С любов. Любов. Да го изобличим. И той да разбере, че ние искаме да му помогнем, да не погине, да не отиде в ада, да не гори в ада. Не само това, но да бъде целен, защото ние сме свидетели на хората, които бяха изцелени от най-различни болести, че те бяха изцелени тогава, когато бяха изобличени и се покаяха. Когато признаха греха си, тогава беха изцелени. А Господ за Бога няма толкова големи грехове, освен един грех, кула против Святия Дух, който не прощава. За другите грехове, колкото и грехове да си извършил, колкото и човек си да си убил, ако се покаеш, Господ е готов да ти прости. Казвал съм ви примера там с този есесовец, който избивал евреите и ни правил пеща. И въпреки това Господ го изцели. Даже Бонкин спана за го. Господи, как да се моля за това убийство? Как да се моля за това убийство? Окей, моли се. Моли се. Моли се. Но има един грах да внимаваме много с този грах, да не похулиме Святия Дух, защото тогава вече няма прошка. Няма прошка. А знаете ли кога може да похулиме? Когато Святия Дух ни казва на мен, идва некой пророк или панчо тук и казва, брат Петър, ти си откраднал една кола. И аз съм откраднал кола. И аз казвам, това не е вярно. Тогава аз правя Святия Дух лъжец. И тогава този грах няма да ми се. Разбрахте ли ми какво ги мога? Да. Когато ти знаеш, че си извършил този грах. Знаеш и Святия Дух ти казва. В случая, знаете, в правеца с тази жена. Отивам да си моля болно удар на генеталите и на стомак с ръце. Болна си, защото си изневерила на мъжа си. Това не е вярно. Мъжът, с който си му изневерила, си казва Милчо. Е, да, Милчо ми е, вика, инструктора по автомото, но не съм изневерил. Не съм изневерил. И аз посегнах да се моля на нея, като ми изрита в корема тук, явно той е демон. А аз знам, че
Рахът е демон. Той е демон, който беше във време и изрихте и аз. Дема хрейси и се превраха. След два дена пристинат синовете. Двама, ви сега, ние сме бизнесмени, имаме фирми и печели много пари. Ако дойдеш да се моли за майка ни, Бог и цари, нали, ние ще дадеме много пари за Божието дело. Момчета, Бог няма нужда от вашите пари. Майка ви да се покае. Майка ви да се покае, да ми се обади майка ми да каже, верно е. Обаче майка им не се покае. Майка им се заблуждаваше, че може да излъже Господ. Тя си мисли, че аз им образявам, че тази дали. Ами, тя не знае ли с кого е изневерила? Като и казвам Милчо, тя може да си мисли на това, от къде знае. Може да е приятел на Милчо или нещо такова. Милчо се казва. И понеже тя каза, не е вярно, умря, но най-страшното е, че няма да и се прости той. Защото Святия Дух каза, изневеряваш, изневерила си, мъжа с който си изневерила си казва Милчо. Затова внимавайте, когато такива неща ви се кажат, може да не е от нали, Панчо или некои друг, но може от некои съсед или некои да го прати и да каже, ей, ти страда, защо това и това и това. Внимавай да не кажа, че не е вярно. Внимавай да не кажа, че не е вярно, ако е вярно. Ако е вярно, казвай, така е, вярно е. Съблазних се, извърши го той. И Бог ти прощава. Признаваш го и Бог ти прощава. И живееш. Излъжеш и умираш. Добре, молихме се за тия двама души, пак ще се молиме. Брат, имате много поздрави от брат Сашо, да се молиме за неговата съпруга, Светанка. Те са добре, слава Богу. Да се молиме, тук е един монитор списък, ще се молиме за тия хора един по един. Да молиме за всеки един от нас, да се молиме за работата на сестра Йоана, за пълна победа от страна на всички пречки, да се молиме за Антуанет, Господ да открие причината, да се махне причината, да бъде изцелен, има проблеми и ако и лечението му да бъде получливо, да се молиме на сестра Полина за баща й. Има проблеми с сърцето. И така. Ако имате върху прочетенето или върху това, което говорихме нещо, да допълните, сещате се, говорите, не се предоставите нещо, да си допълваме едни други. Ако има нещо да се допълне по този текст за служението на Мамона, за търсенето на Бога и Неговата правда, как да го търсим и коя да го търсим. Може ли да кажа нещо само? Да. За Мамона, така да се сети, беше дал пример, защото ме слушат и в интернет, нали, да, беше дал пример за един просяк пред една църква, мисля, че на евангелска, който в последствие умира и полицията намира съндък под леглото с монети. Корито. Метален съндък. Корито. Корито, да. Аз съм запомнил метален. С монети. Мисълта ми е такъв човек, въпреки че не е милионер и богат, той също се е поклонил на Мамона, който е... Чакай, аз не го въпросвам. За кой става? Където разказваш за един просек пред църквата, да, като е починал. Една такова, да. С пари, да. Той не е милионер, но всъщност пак се е поклонил на Мамона. Ама разбира се, да. Ние говорим, че има, аз за това ми давам пример с Хенри Форд. Да. Хенри Форд не е, се е поклонен, но той се е работил там, заводите и не го интересува. Ама запалиха ми това, еми нищо, сега ще направим нови заводи. Защото има хора, които са бедни и се кланят на Мамона. Защото те се надяват, че ако станат богати, ще бъдат щастливи. И затова, нали, завиждат и трупа. Вика, не трупайте. А той човек така ми е пред очите. Но Бачо Киро с
стоеше и трепереше на вратата и така, трепере. С един зелен лоден, тук разгърден, скъсана риза, скъсан лоден, бос, минус 10 през януари. И брат Светко Тарянов кака, искаш ли да отидеме в Сум, да ти купиме ни чорапи, ни обувки, една риза, една панела, да те хави. Ти, ви имате ли акълби? Кой ще ми даде нещо, вика, ако аз дойда тук облечен и обут? Кой ще ми даде нещо? Умира този човек, Петър се казваше, той е съседа му, той често е ходил, носил му е храна нещо, той сам живеше, нема родини този човек. И го намира умрял. Идва, вика милицията, те проверяват там една стайчка само, нали? И отдолу под леглото едно корито. Пълно! С монети и с дребни пари. Той тази Нигил е драл. Тропал, тропал, тропал! И милиционера му казва, Петре, Петре, бе, що не дръпна да видиш, па си ги премери, вика, това сега трябва да ги броя, вика да ги предавам да правят писа. Какво бе това човек? На кого се е клонен? Покланал, на мамона. Той се е надявал в горкия, че стане много щастлив. И все още, като това, което майка Тереза казва, дяволът го е лъгал. Ами, натрупал си половин корито, още. Дай да напълниш корито, още. Отивай, мръзни там. Обикали църквите. Това ти даде, оня ти даде. Трупай. Трупай. Страст. Също да кажа, че аз съм лично бивал за Вова на Геме Димитров и във Вовашки страни. Знам какво е. За твоя също има един случай, който на небого, който просто до само Бог ви благодари, видно на бъдочетка на майка ми, Дения Чичо, така си лежи той приятел на това почут Иван Печев власти, така си една година, две си лежал в апартамент, и аз открил от съсед и това беше благодарен на мене и в апартамент при едно благодаря да ми каза бъдочетка ви колко. Иване, ти само идваш да видиш више по съм починала. Тя ще е и пет годишна е госпожица, а те какъв беше и така без кривите. Значи, като стана дума... Си сланете маските, като говорите, че не мога. Като стана дума, нали, за ежедневната храна, значи с нощи прочетох по новините. Сега колко е вярно, не знам, може да преувеличават, но може и да има истина. Значи в Афганистан в момента е страшен глад. Казва, че 13 500 деца по толкова са починали от глад и там е някакъв ужас. Затова предлагам да се молим за тази страна, която също е и в мрак, защото там християнството почти не е разпространено. И не само за там, но и по света да не се разпространи този глад. Защото с всичките тия неща, които стават, накрая може и до там да стигнем, да няма какво да едем. Добре, обаче тук прочетахме да не се грижим. Ти не внимаваш, не внимаваш какво пишете, тук що сме го чели. Да, но все пак. Ако не е друго, поне за там за хората... Ние ще се молиме, обаче. Сега, защо се получава? Защото до войната в Афганистан, Афганистан беше единствената страна в света, в която Евангелието не беше проникнало. Афганистан, единствената страна. Всички други страни, в Иран, в другите, Пакистан, Евангелието там не можеше да проникне. И сега тая война стана и тогава отидаха американци, руснаци, не знам какви, и занесеха Евангелието. И там има вече църкви. Нали, сега, колко е верно, сега не ги верва и много на тия фалшиви новини, защото и аз гледах нещо по телевизията, че след като отишли и руснаците, в Афганистан станало рай. Да. Нали, хората, нали, се облекли с нови дреки, нови да. Такова, много хубаво, много хубаво стана. От армия. А сега руснаците, като си излезнал в Афганистан и там сега умираме от дал. Не го вервам. Направо ти казвам, че не го вервам. Може да е, а какво е било по време на руснаците? Какво търсате там в Афганистан? Какво търсате в Афганистан? Кого защищава? И американците, и едните и други. Но Бог го е допуснал.
Защо? И да се занесе Евангелие. Да се занесе Евангелие. И едните и другите се оправдават. Афганистан произвежда наркотици. Така. Това, нали, основното им занимание е наркотици. И ни троват младежите в Америка, и ни троват младежите в Москва. И едните се оправдават и другите се оправдават, вие там ще ги смачкаме. Но това, дето го казаха по телевизията, че когато руснаците са били в Афганистан, там е било рай, нали? Вече Афганистан са станали цивилизована страна. Ето сега са в Украина, рай ли е там? Айде да направят рай, па сега в Украина, нали? Не вервай, види. Те ще отговарят, съдния ден ще отговарят, но Бог го допуска, за да отиде да влезне и в Виетнам, да влезне Евангелието и в Корея. Бог ги допуска, отгоре става. И в Ирак. И в Ирак. И в Сирия. И в Сирия. На Сирия. И в Либия. Сирия си е християнска страна. Но потър са там тия войнолюбци сега и на... И пръснаха сирийците, ето пак са панали нека в автобус. За сутринта казаха са сирийци, тук в България. Те бързат за... Търсят Германия. И търсят, бягат хората, бягат. Кой бега от кого? Ако там е рай. Но можем да се молим за това да влезне Евангелието в Пакистан, в Афганистан, в Иран. Всички в Либия. Навсякъде. Саудитска Арабия. Саудитска Арабия. Къде е той там? Васил Бошков, къде ли? Дубай. Дубай да влезне Евангелието. В Северна Корея. Има там 40 хиляди християни. Да влезе и в Кремъл. И в Кремъл да влезе. По Кремъл е Христа Спасителя. Вътре с огромни църкви. В Кремъл. Да, бяха съборили точно тази Христа Спасителя. Възстановили. По времето на Елцин. Елцин, да. Тя беше взривена. Да. Като подарък на Сталин на 31 години. На 5. Сталин е роден на 5 декември и на 5 декември 31 години взривява. Той е храм като подарък на другаря Сталин. Правим сметка. Той е учил духовна семинария. Учил духовна семинария, но хода, мисля, че и Хитлер е учил духовна семинария, ако не се лъжи. Така че, който е учил, има значение, не е без значение, но какво е научил. Добре, ще се молиме сега, ако вие имате нужди, казвайте да се молиме. Има ли? Там една ръка се дига. Кога става с баща ти? Там става много по-добре. Нали, той се сърдеше недостатъчно, но докторите казват, че по-големено е. Но за сега казвам, че не се налага нещо да се прави някаква интервенция. Това да се помолим за майка. Много висока кръвна захар има. Около 20. Да, ще влиза в болница. Абе, да не би много да се нервиш, а захарта се дига от... Не. Спокойно, тя е много спокойно. От притеснение. Не. И днес ми се обадят мой близък. Те са вярващи. Помолиме да се молим за сина му, който е на 14 години. И е болен от туберозна склероза. Това е генетично заболяване, много рядко. И по всичките органи излизат доброкачествени тумори. На 14 години ни момче. Туберозна склероза. Андрей, от теб е кръстено, родителите са венчани, помоли да се молим, ако те са болни с сега и от този всички. Нека да се молим. Мило за това, момче Господи. Мило. Мило за сестра Пенка, за карта. Трябва да внимавам и аз с тази захар, но да се молим за Марето, за сестра Мария. Имала е страшен сън, че някакъв вълк е нагълтал дъщеря ми и само видяла как краката му остават в устата на
Той бая едър вълк. Много едър вълк е бил. Еми, нека... Еми, на сън става така, нали? На гълта, е, и толкова се е притеснила. Тия дни вика, че дигнах много захарта. Да внимава, аз си казах, внимай, не се занимай с политиката, не се занимай, защото не знаеш. Не знаеш там, което е вълк. Това е вълка, който казва, търси кого да излъже, да измами и да погуби. Да убие и да го погуби. Да го убие и да го погуби. Тя същерята също да внимава. И аз казвам и ние да внимавам, защото вече да се усетиме, че застанем на страната на вълка и това вълк се нагълта. Или децата ми и внуците ви, тогава ще видите какво става. Все пак това е време, когато... Време е разделно. Време е разделно. Пак ви казвам това, което по телефона ми се обаждат, гърмат, съветват ме, съдят, съдат това, съдат оня. И без да се усещат, имат страна, и то страната на на греха, на проливането на кръв и така нататък. И когато кажат, ама те си заслужават, те си заслужават, тогава Господ ни казва и на нас, и вие ще си го заслужите. Така е. И вие ще си го заслужите. А ние сега трябва да се молим. Милост Господи. Милост Господи за деца, за старци, за... За младежи, за мъже, които загиват там. И от едната и от другата страна. Това е безумие. Загиват руснаци, загиват украинци. Съобщиха за един ветеран от Втората световна война, когато руснаците са застреляли сега на 96 години. И той се избавил там от нацизма и сега е загинал. 96 години. Милост Господи. Дано Господ да ги разуми, но не го виждам да се спре. Защото Библията казва в пророк Еремия, пророк Захария е записано, земята ще бъде поразена с мор и кръвопролити. Две трети от населението на земята ще бъде изтребено. Две трети. Знаете, сега не знам, 8 милиарда ли са, направете му сметка. Но тая една трета, която ще остане жива, ще я прекарам през огън. И тая една трета няма така да си върти синджерчето, както си мислят тия завоевателите. Но ще ги прекарам през огън. И тогава те ще ме призоват и аз ще им кажа, ето ме, и ще ми бъдат синове и дъщери и аз ще им бъда техен отец. Амин. На тая една трета. Затова това идва, защото хората не желаят да се покаят. Нали, аз съм ви казал, тук с Димчо Смирон, че сме тук, е там, по-долу на Торчуна. Завоя. И идва един мъж с една диаграма, такава, кръгова диаграма, и ни казва, 70% от българите не са годни за спасение. Не са годни за спасение. 70%. 30% са годни за спасение, но, са, но малцина се спасяват. Но малцина идват и се спасяват. Има хора, които са станали негодни за... Те са похулени в Святия Дух. Те не искат да бъдат спасени. Те ритат, суват, курят. Църквата курят, не знаят какво говорят. И стават негодни за спасение.
че ако е 70% това начин, че сме докарали до много зле в България. Еми много сме зле. Може да сме по-зле и от Афганистан. Там може и хората да повече да търсят Бога. Да търсят спасение. И какво трябва да правим и ние? И трябва да кажем на хората. Трябва да работим. Трябва да кажем на съседи, на тия, на уния, покайте се, хора. Покайте се, вижте какво става. Вижте какво става. Казвам на моите съседи там. Абе, вижте какво става, бе, так. Коронавирус. А, коронавирус. Няма коронавирус. Управниците си провеждат чистката, вика. Уж коронавирус и кой влеза там в болницата и кой е против тех, айде, заминава за гробище. А викам, не е така, бе, ей, хора. Не, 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 вика, не ми говори. Не ми говори. Те си провеждат чистката, викат и там. Измориха маса народ, е така. А в Библията казва, мор и кръвопролит. Кой е мор? Коронавирус. Мор. А кръвопролитието къде е? Ето тук до... на 300 км от България. Войната. 300 км от гора. По права линия. Да. През Черно. Да ни пази Господ. И да се молиме, и да... А много е важно как поглеждам, защото аз ще погледна, казвам, на уния, които жалят моите синове и дъщери, които ги наказвам, които гинат, на уния, които ги жалят, и тях ще ги пожалят. Уния, които не ги жалят, и те няма да бъдат пожалят. Нали, когато чуваме деца загиват, старци загиват, ха! Да загиват. Нали е давай че от нас? Да загиват. И ти няма да бъдеш пожал. Не може. За животните дори казва Господ. Добрия стопани се грижи за животните си. И помага и се грижи за животните. Не камо ли за човеците. Защото се привързва и те са животинки, те са душички, Господ ги е сътворил. И гледате сигурно по предаванията, носят котки, носят котренца, да. Носят си ги с тех си ги, носят, те са привързани с тях. Да. Много е, работата е много сериозна, не дейте да защищавате войната, защото страшно става. Оставате на страната, ама те заслужават. Ние заслужаваме. Ние заслужаваме Господ отдавна да ни изтръгне. Отдавна да ни изтръгне. Заслужаваме, но Сина му, Исус Христос вика, прости, прости му се, прости. Не им нанасе. А от друга страна, трябва да знаем, че всеки човек, нали, тук реагира някакви пастири, препира се, не е така, не е, не е, иначе не знам. Така е. Всеки човек на тая плана, планета е враг на Бога. Той се ражда като враг, той не иска да слуша Бог по Богу. Обича и врага си, обича и съседа си, почита и баща си и майка си, няма да ги почита. Тогава какво правиш? Тогава ставаш враг на Бога. Тогава ставаш враг на Бога. И затова Бог ни предлага мирен договор. Мир. Мирен договор. Отричам се от себе си, отричам се от апетитите си. Съжалявам, че не съм слушал баща ми и майка ми. Съжалявам, че не съм слушал началниците. Съжалявам, Господи. Не съм изпълнявал Слово. И добре, има ли друг някой да предложи да ли? За брат Мирослав, както... А брат ми го бах, да го държим в молитва, молете си за него, че продължим тия. За брат Гергин също обажда. А той също ми се обажда, али не знам какво става. Кажи, брат Васко е болен от грип. За? За брат Васко. За мъжа ми. Васил, Васил, Васил. Брат Васко. Какво моля Васил? От грип е болен. От грип. Грип. Грип.
Сега по грипла. Да. В Камбоджа ли там? Дали скоро се освободиш? Да, да, да. Да, да, да. Да, да, да. Една седмица сънувах сън в къщи, че в къщата, в стаята има отрова. Отрова. Къде? В нас. Така сънувах. Сън, сън, сън. Сън, че има отрова и аз съм нащрек. Какво ще се случи? Просто съм нащрек цялата и това нещо чак да видя какво ще стане и то гръмна. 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 Чух гръм. Не знам какво е това. Ти ме подсещаш. От телевизора не е отрова. Ти сега. Да не има духовна отрова. Духовна отрова. Като тая дето ми донесете, тя моя там превичка, ми да ги чета, дали да ги разпространява или е. И е възможно да има духовно отрова вътре в апартамента. Ама ние трябва да дойдем с Димчо, да поразгледаме и да погледнем, нали? Защото като отидеме, я отиваме, преди спомена сестра и намираме явни, нали, книги, които са да изхвърлят. Добре, добре, ще ги свърлят. И тя ги свърлила в колата, си ги е сложила и те седат в колата. И майка и си отиде. Вика ми свърли книги. Ема те са в колата, те не са в къщата. Докато са на твое разположение, те са твои. Дали са в колата, дали са на покрива, дали са в мазето, няма значение. Те са твои. Трябва да си свърлят. Аз ви казах за един вестник, ето този вестник е църковен вестник, който дядо Методий, който аз го обичах, много приятели бехме с него, много неща съм прочел хубави от него. Чудесна книга! Свети Иван Крушатски, живота на Свети Иван. Чудесна книга! Псалтира на Ефрем Сирин. Той ме превел. Обаче в църковен вестник пише, че има меча, дявола е вързан, Исус е разрушил ада и сега нема. И това учение, нали съм ви казал, че аз съм дадах им една книга адвентистите, които същото проповядват, че нема ад. И че даже като е признал Исус Христос в ада и разрушил ада, е освободил Юда Искариотски. Юда Искариотски сега е в небето хранил. Да, да. Подходящо, много подходящо, верю за такива диктатори, за престъпници, за убийци. Предатели. Нема ад и нема проблем. Нема проблем. Ама има ад. Има ад. И затова той вестник трябваше да го изговори. Вече трябва да се махне. Кой знае още колко рамо тия? Дома съм натрупил, като познаха тия. Дойде промената и познаха тия книжарници. И какво видим е за Бога нещо, айде, събираме и носим едно. И трупаме едно. Кога ще ги прочетем? Кога? И като ви казваме някой, тук пише нещо, което не е библейско. Това не е библейско, махай го. Ама не, не знам аз да не сгреша, аз да не сгреша. Еми, това е твой проблем. Ти решава. Аз ти казвам, това не е библейско. Това, което пише против Евангелието, против Библията. Нещо, което е изопачено Евангелието, изопачена Библия, която се старает, нали, да унижават светиите, да унижават Дева Мария, да тия неща, за които ви говорим. Има ли книга, в която пише, че Дева Мария имала пет дъщери и пет синове, това трябва да изчезне от домата. Това трябва веднага да ми изговориш. Нема какво да се чудиш. Ама не, еди кой си пастир каза. Ми казва, и сега не ги чуваме, пастирите ги говорят. Това е ерес, това е оскърбление. За себе си аз знам. Защото Бог ме е предупредил много отдавна. Много отдавна. Когато един наш родина беше говорил на баща ми нещо против Дева Мария, а пред мене
председател на профкомитета, почна да говори нещо против Дея Мария. И аз си мълча, стоя в търна и мълча. А той плюе и говори нещо против, некъв вид против Дея Мария. И аз мълча. Баща ми отишъл при мой там, него първи предпочет и той е почнал. Той беше на времето, той е бил учител по вероучение, обаче е бил атеист, антихрист. И аз сървам, че сме с баща ми на една нива и седиме там на слога на нивата, а на друга, от другия слог стои Господ Исус Христос. Той мина през нивата, ние се избрахме, дойде при нас, пада баща ми тук за яката, обърна се и към мен и вика: когато безчестят вашите майки, вие скачате и се биете. А когато безчестят моята майка, вие защо мълчите? Защо мълчите? Стоиме в църквата и пастира безчести майката на Исус, тя имала 5 дъщери и всичко мълчи. Вие защо мълчите? И баща ми, това е съня, баща ми на другия ден идва и остави тази Библия. Сега имам да ти кажа нещо, много ти здраве, отслужи ти Христо. И той каза, и аз викам: лъквай! И той, никога не съм извикал на баща ми така, никога през живота. Никога не съм викнал лъквай или да му се опана нещо. Той се стъпи. Какво бе? Спри! Първо да ти прекажа, да ти разкажа съня. Първо да ти разкажа съня. И той наведе глава и слуша. Панате вика за върта и каза: вие защо мълчите? Значи Господ знае, че това е мой вучо, е говорил против майката на Исус и благославие мълчал. Аз бех в присъствието на председата на проповета против Дея Мария и аз мълча. И Господ е недоволен от мен и баща ми, че, защото и баща ми, нали, някой беше го напсувал в царанци и той го е хванал и го хвърлил от влак. А и мен, като дете, някой ако ме напсуваше, Бога му беше сигурен. И Господ знае, че и аз и баща ми напсували някой, почваме да се бием. А сега, когато неговата майка беше честът, ние мълчим. И когато пастира говори от Авона, ние мълчим. Защо? Ми да не го, ами да не стане разцепление в църква. Ми да стане, за да се види кои са достойни. Ма Господ го прави това разделение. Това разделение той го прави. Той го прави. Нали? Е, тим, че ще ми каже, пазърди. Тая жена си отиде, защото тя не иска да я изгони тази. От Канада е дошла да проповядва. Пастирка от Канада. Българка, но живее в Канада. Исус Христос е имал 5 сестри. Кажи името на една от тия сестри. Кажи името. Ерес. И двамата, и Димчо вика: това е Ерес. Нема да говориш тук на тази пълна жена. Аз да не съм еретичка. Еретичка си. Еретичка си. И ако дойдат такива хора у вас и почнат да ви говорят подобни неща, отворете им вратите и кажете: вън, вън. Така казва апостол Йоан. Такива не ги поздравявайте и не сядайте да ядете хляб заедно с тях. А вие ги слушате. Те си говорят от Авона, говорят си. Но като затворят очи ще видят тогава. Тогава ще видят дали така, дали. Добре, да се молиме, Господи, молиме те, помилвени и благословени, и нека това Слово Божие, което четем, да се запечатва в сърцата ни. Амин. И не само да го говорим, и не само да го знаеме, но и да го изпълняваме. Алелуя. И да търсим Твоята правда. Благодарим Ти, Господи. Царството небесно и Неговата правда. Да търсим волята на нашия небесен Отец, да търсим Твоята воля. Ние, Господи.
много често ние се питаме как да постъпим и забравяме да се попитаме как ти бил постъпил. Ти постъпил на наше място и тогава ще разберем как да постъпим. Сега те молим, Господи, за майката на сестра Полина, сестра Пенка, и Цирил, той е демон на диабета, туше на диабета, напусти тялото и напусти панкреата. Напусти тялото и освободи я в името на Исус. Господи, моля те, помоги да се отстрани и да не яде такива храни, които предизвикват повишаването на захарта, да не се притеснява, но също така и тия неща, които предизвикват това заболяване, моля ти да ги цариш. Ти си мощен да ги цариш от диабет. Ние сме свидетели на Елена Занкина, той е диабет. И тя беше и царена и се чудеха лекарите за един миг. Диабета се нормализира. Както и цели Елена Занкина, така и цели и сега и сестра Пенка. Амин. Моля се и Славчо, бащата на сестра Полина, и цели сърцето му, сърдечна достатък от Господи. Моля се, ти си създал това сърце. Чудно и страшно е сътворено. Моля се, Господи, и за това момче, за което Андрей ми се казваше, Господи, помилвай го и цари го, това, което за лекарите е невъзможно, за Тебе е възможно, за Тебе, за Тебе всичко е възможно. Няма такава болест, неизлечима. Моля Ти и цари това момче, Господи, и прослави се в живота му и в рода му, за да повярват мнозина и да се спасят. Господи, молим Те и за дядото на брата. Ти си сътворили костите и ставите и те молим тая кокса артроза да напусне и да се махне от тялото му. Това е ток на кокса артроза. Да напусне тялото му и да отиде там, където Бог е приел място за не. Господи, молим Те за Теменушка, за пълно и съвършено изцеление. Да духа душата и тялото и Господи помилва я съвършено и цели. Мило се брат Димчо и цели го съвършено и го освободи от този негов колега, който го притеснява, Господи, и го измъчва в работата му и го разиграва. Докарай този човек Валерий до покаяни. Или го превести от там на по-платена, по-лесна работа. Молим Ти, Господи, ако има неща, които ти искаш от Димчо да се отърси от тях, моля Те, разкривай ги, за да може да се отърси от тях. Човек да се изкриви и да се покае. Господи, молим Ти за Васил, брат Васил, който е болен от грип, и цари го и повилвай го. И Антуанет, сина му, сине Давидо, свилица над него и цари храносмилателната система и цари гениталите, Господи, това образование да се стопи и да изчезне в името на Исус. Молим Ти, Господи, за пълно божествено изцеление на Антуанет, като видим това жив и здрав, но помоли да се опомни, да се свети, Господи, с тия заеми, да спре да се лута насам натам, но да се хване на сериозна работа и да си изплаща заемите. Господи, молим Ти, Исусе Христе, Сине Божи, мили се за Цветанка, която е в болница, и цари и помилва я, Господи. Тя е вярваща, тя е Твоя дъщеря. И цари сърцето й.
Също те молим и за нейния съпруг Кирил. Помилвай го и цели го, Господи, слава да бъде името ти. Хвала на името ти. Милост, Господи, прими се над нас, молете, Господи, за Мирослав в Германия, изцели него, изцели и балдъзата му, сестрата, за жена му, а той във Варна болна. Моля ви ти, Господи, за сестра Йоанна, разреши всичките проблеми, които имам в работата. Моля ви ти за брат Панталей, за съвършено изцеление, за красотата и тялото му. Милост, Господи, за сестра Гринка и Деня, брат, съвършено изцеление. Господи, моля ви за брат Янко, който е в потеснено състояние. Извадени са 2 литра и половина вода от белия дроб. Мили се над него и цели го. Молиме те за Христо от Бургас, Господи. Ето пак не погледнах, не можах да намеря, бях го записал некъде преди няколко месеца и ми говори да се молим за Христо от Бургас. Ето той сега има проблеми, след като е вземал причастие, тялото му гори. Господи, ние сме свидетели, когато се разсипа част от виното върху ръката на Антонио и Антонио казва, гори ми ръката. Това е знак за нас да внимаваме, защото в кръвта на Исус е огън, който поята. Мили се за брат Явор, който е в САЩ, и за сина му Филип, и за другия му син, за Алина, сестера му и съпругата му Еди. Молиме те за Галина и дъщеричката й Анастасия и Никола. Молиме те за Мартин, освободи го, Господи, и помилвай го. Милост за сестра Верка и нейните здравословни проблеми. Молиме те за пълно изцеление на Весела след операцията на кърдата й. Молиме те за Ели, Христо, Бойка, Весела и Мария за работа. Милост за Жулиета. Изцели гърба и кръста и милост за сена, изцели очите и благодари ми ти за изцелението на майка и Мария. Господи, милост за Илия, изцели простатата му щезда и сина му Васко благослови и цели. Молим ти за Мария, съвършено изцеление от утвърждаване във вярата. Семейство, Митеви, Спасови, Димови, за покаяни и спасени, Александър и Ани за нов дом, Игор за покаяни. Молим те за всички уния сестри, които бяха изцелени от рак, изцели ги и пази ги, Господи, съвършено ги опази. Молим те за Лора и Елена, Господи, велики за брат Ярдин. Ти ми показа преди 2-3 вечери в един час, станах през нощта и усетих, че някаква смрад на Марша имаше в коридора и когато изликах от името на Исус, тая смрад и честна, явно това е някакъв демон там, в дома му. Ако има да крие нещо порно или нещо друго, помогни му да го изхвърли. Милост за Йонита и Снежанка и брат Петко във Пърли и цели ги помилвай за Ви. Благодари ми ти, Цветанка от Горна Раковица, САЩ се обади преди малко, че е добре. Съвършено и цели и възстанови. Милост за Екатерина и майка и Диана имат здравословни проблеми и са в Германия. Милост за брат Цецо и цели го, ето той. Решил проблема с книгите, закарал ги на село, неговия племеник да си пали печката. Господи, дали лукавия днева да му направи някой номер. Молим те за Виолета за покаяние, молим те за Милка, 50 година в духовно облатана. Милост за брат Иван и за неговия род. Милост за Фиданко от
Костанил и Елена от Казанлък. Господи, смири си за Теодора, Марина и Кирчо, незрящи. Съди милости в къпния незрящи наши сестри и брат. Молиме ти за брат Павел и за Теодора. Получихме се, Павел, и по-добре. Дигни го напълно, мисери. Молиме ти за брат Джони за възстановяване след инсулта. Молиме ти. Лявата му ръка съвършено да бъде освободена. Молиме ти за дъщеря му, Ралица, за Павел и за снахата им, която миналата събота подписаха. Молиме ти за Северушка и за Петя. И цари Петя, Господи, и цари окото и кръка и коляното им. Отново те молим за Мирослав, за Галя. И цари Мирослав и възстанови силите и здравето му. Молиме те, благодариме ти за Иван, Господи, който го освободи от алкохола. Сега те молим и привлечи го към себе си. Молиме ти за Стоянка и цари от главоболието. Молиме ти за Емилия и Лора, благослови ми и цари краката на Емилия. Молиме ти за Поля от Холандия, признаци на рак на стомаха и цари и помилвания. Молиме ти за Данил от Варна, Георги от Варна и Георги от Финландия, за пълно, съвършено освобождено. Милост за сестра Райна, Господи, има силни болки в кръста и в краката. Молиме ти, посети я в Свиша отгоре и цели краката й, и цели кръста й. Нормализирай функциите на храносмилателна система на гениталите и цария съвършенност. Молиме ти за Венци от Англия, благодариме ти, че Господи от тоя пясно, тоя демон. Но майка му Силва и връща му от Парузи, повети до покаяние. А те не годуват срещу сина си, че е повярвал. Молиме ти за Тонка от Бургас и семейството, които са с здравословни проблеми. Има за брат Панталей, Тебенушка и Христо. Моли си за това момче, опази го, да не го смукне света. Молиме ти за благо от свищо, за диабет и цели диабета, Господи. Ампутирам как и на жената. Милост за Мара Пашова, за малката бойка, за голямата бойка, за пълно изцеление. Милост за Елия, за изцеление. От тая упорита кашница да изчезне. Милост за брат Димчо, изцери го, помилвай го, дай го съвършено здраве и съвършен мир. Благослови баща му, майка му, благослови съпругата му и Гергана, благослови брат му Красимир. И Даниела, и цели, и дом, и род. Милост за сестра Нора за пълно изцеление и за роднините й, за майка и сестра и за Тошко, който е опериран баща й. Молиме ти за Надежда и цария от кашницата и от настинката. Молиме ти за зети Даниел, благодариме ти, че той е по-добре. Милост за Петър и Алмира, за Ростислав, за Ваня и Румен. Благодариме ти за Румен, ти го изцери след инсулт. Молиме ти изцери ръката и плешката на брат Петър. Молиме ти за Алмира. Изцери, Господи, от някакъв страх. Я такова ток на страх напушни тялото на сестра Алмира. Освободи ума, сърцето и волята и отиви там, където Бог ти оприел място. Милост за сестра Евгения, Господи, с чупен страхе. Сега те молиме, души святи, дойди сега между нас и върху нас. Мини от темето на главите до пърстите на краката и ръцете ни. Със твоята сила, посети ни спичи отгоре и спали със силата си души святи. Изцерявай и премахвай всяка болка и всяко страдание. Премахвай главоболие. Изцерявай трахеи. Изцерявай бели дробове. Изцерявай черни дробове. Изцерявай точки. Изцерявай панкреаси. Изцерявай помаси. Изцерявай
Дебели и тънки черва, здрава и генитали, здрава и кости, здрава и стави, здрава и мускули, жили, кожи, копчавай они, давай, туморни и ракови образования. Копчавай ги, души святи, с твоето огромно присъствие, с твоите лъчи, с твоите лъчени и огън изтеравай, слава да бъде никога. Моли ми те, изтеравай, Господи, и душевни заболявания. Мисли за твоите чада, които са атакувани от душевни проблеми, като Кристина, мастра Рухалия, развържи от тия бесове, които измъкват Господи. Вини се на твоя дом и цели този дом. Развържи, освободи от съвършенна пустия на свобода. Милост, Господи, за децата на брат Кирчо, за малкия Кирчо, за сина му и за време му си, Господи, развържи, освободи и постигни на свобода. Милост, Господи, за Любомила, освободи от отступнаш и добрения, да напусне душа, душата и тялото им. Сине, да ви досмили се на всички уния, които са атакувани, преследвани, измъчвани от нечестивите духове. В името ми Тус да се разпусна. Сега те молиме, Господи, помилвай ни с нас и в нас остани и благослови нас и родините ни, и домовете ни, и страната ни, и народа ни. Обази България в мир. Опази България от катастрофални земетресения, бури, урагани. Господи, опази България от вътрешни и външни врагове. И отново те молим и за мир в България, за мир в Израел, за мир в Украина, за мир в Русия, за мир в Европа. Господи, мир. Молим и ти, царю и княже на мира, за мир в Украина. Деца, жени и старци загиват. Господи, вразуми ги тия войнолюбци. Моля ти, Господи, смири ги да се опомнят и да се спестят. Слава да бъде ли. Алилуя! Молим и ти за мир в Украина. Господи, слава да бъде. Защити той е нещат, измъчен народ. Защити той е измъчен народ. Господи, молим ти също и за Афганистан, доколко това е верно, аз не им вервам на тая пропаганда, че като се отишло и руснаци, там е станало рай. Моля ти, Господи, и в Афганистан, твоето слово да се разпръсне между афганистанците и ти да си избереш свой народ в Афганистан, своя църква, която да бъде изпълнена с дарбите и силата на святия. Молиме те, Господи, да благословиш Израел, да благословиш Йерусалим, Телави, Яфо и другите градове и селища в Израел и да ги пазиш, най-вече да ги пазиш, да не се подхлъснат под ока на Антихриста, но да приемат истинския Месия. Слава да бъде името ти. И сега всички заедно желаем да ти се помолим молитвата, с която твоя син ми изучил Отче святи и правени. И като се молим да казваме: Отче наш, който си на небесата, да се свети твоето име, да дойде твоето царство, да бъде твоето воля, както на небето, така и на земята. Хляба наш насъщни, дай го нам днес и прости ни дълговете наши, както и ние прощаваме на нашите длъжници. И не ни въвежда в изкушение, но и избави нас от лукавия, защото е Твое царството и силата и славата во веки веков. Амин. Вярвам в един Бог, Отец, Святи Святи, Творец на небето и земята.
един Господ Иисус Христос, Сина Божий, единородният, който е роден от Отца, преди всички векове, светлина от светлина, Бог истинен от Бог истинен, роден, несътворен, единосъщен с Отца, и чрез когото всичко е станало, който заради нас човеците и заради нашето спасение слезе от небесата и се оплатил с Духа Святаго и Дева Мария и стана човек и бе раснат за нас при Божия дебата и страда и бе погребан и възкръсна в третия ден според Писанията и се възнесе за небесата и седи от място на Отца и пак ще дойде со слава да съди живи и мъртви и царството му не ще има край. И Духът Светаго, Господа животворящия, който от Отца изхожда, комуто се покланяме и го славяме на радост за Елина и който е говорил чрез пророците. Една свята, Вселенска и Апостолска църква изповядваме на кръщение за опрощаване на греховете. Чакам възкресението на мъртвите и живот в бъдещия век. Амин. По край на усети, когато се молихме, че дойде помазанието върху мене, и аз това означава, че трябва да се молим повече за мир по край. Мир, Господи, дай мир на Твоя неща се моли. В първата молитва, като се молихме, имаше един мъж с проблеми в сърцето. Имаше една линейка, за него ще има бърза помощ. И когато се молихме за отделяне на овците от козите, двама мъже се дуелират. Това е при първа молитва. При втората молитва, мъж с кокс артроза, изповед по мирния договор. За Васил, който е болен от грип, едно сиво улично куче тича така из улиците. Така за Антуанет. Изповед по мирния договор и второто видение е една лодка, която се лашка от вълните. Празна лодка, без весла, без нищо. И вълните я бутат напред-назад. Домашната църква се люшка налево и надясно. Дома трябва да имате църква, домашна. Васил взима Библията и ги вика синовете, сядай тук, слушай и после да им чете. За Мирослав. 50 години, как ще им кажеш? За Мирослав един бял вертолет е кацнал. Прилича на медицинския, на медицинските вертолети са и червени, такива и по-големи. Може би трябва да усили молитвата. За Христо. Значи, върви някъде по улицата и около него тичат лаещи кучета. Да, ме го казваме. Христо Панчев. Така че да внимава. Да внимава с кого общува, какво прави, как действа. Да се молиме за тези украински майки и деца, които идват. Слушам всеки ден в България идват много майки и деца. И българите с голяма любов ги обгрижват, помагат им. Слава на Бога. И ги настаняват. И дори ги карат да ходят на училище, да спортуват. Търсят работа на майките. Та война е и за проявяване на добротворство. Защото ако няма добротворство и ние може да се отзовем на техните места. Да не дава Господ. Така че да се молиме за тия хора, да приключи всичко
но и те да оцелеят. Защото много от тях искат да се върнат обратно. Бог да ви благослови. Господи, слава да бъде лимита ти. Разбира от това, което усети в посвещението, че волята ти да принасяме повече и повече молитва за твоя измъчен и страдал народ на Украйна. Деца, старци, мъже, жени, Господи, спри това безумие. Молим ти, Господи, яви му се страшен да пути и да се съгласи на преговори. Защото словото ти не се церемони, който пролива кръв и неговата кръв ще бъде пролята, който отварва плен, сам в плен ще отиде. Моля те, Господи, вразуми ги и тия, които са около него, да му дадат къл, да му дадат да постъпат разумно с това братоубийство. Сине Давидов, смили се и дай мир от небето за Украйна. Ти си мощен и силен да направиш така, че да достане мир в Украйна. Да спре това кръвопролитие. Молиме ти сега, Боже, помили, бъди с нас. И сега, благодата на нашия Господ Исус Христос, любовта на Бога Отца, общението и ръководството на Святия Божий Дух да бъдат с всички нас. Амин. С домовете ни. Слава на името. С родовете ни. Благодарим ти. С църквата на Господ Исус на това място. Амин. В цяла България. Да, Господи. В целия свят. Амин. От сега и до века. Благодарим.